И сега по принцип е ред на гимнастиката с тонус. Но този път ще си позволим да кривнем малко традициите на предаването, не като ви лишим от гимнастиката, разбира се, а като ви предложим китайска гимнастика. Изборът ни е понятен предвид днешния китайски национален празник. Сигурно сте чували за тай чи или по-правилно тай цзи цюан. Източните бойни изкуства са органически вплетени в цялостния източен начин на живот и мислене. Те са една съвсем естествена част от културата на изтока. Когато се говори за източни бойни изкуства, обикновено си представяме атрактивен спорт или екзотични бойни умения. Но спортната техника и бойните приеми са само външната страна. Средството за постигане на духовното и физическо съвършенство. А това е прехода към духовната свобода и истинската мъдрост. Тази философия в основата на тай цзи цюан, повече от председателя на Българската федерация по ушу и традиционни китайски изкуства и култура в репортажа на Татяна Неделчева. Един от най-красивите и непривични за европейските представи стилове в източните бойни изкуства е тай цзи цюан. За разлика от школите, които акцентират на атакуващото силово действие, за тай цзи цюан са характерни плавните, забавени движения, при които резултатът се постига за сметка на умението за редуване на отпускане и концентрация, без това да се отразява на ефективността на действията. По този начин се култивира изкуството за управляване на вътрешната енергия на тялото, при което човек достига състояние, в което може да активизира и мобилизира скритите възможности на своя организъм. Тай цзи цюан е преди всичко начин на живот. Един рационален начин на живот, който е природосъобразен и релаксиращ за съвременния динамичен век. Освен, че бойно изкуство в себе си включва комплекс от медитативно-дихателни техники, които влияят върху целия организъм, като цяло влияят върху сърдечно-съдовата система, върху сношно-черния тракт. Може да се използва за лекуване на неврастения, на наркомания, на редица заболявания, туберкулоза. По какъв начин става това? Има два начина на тренировка. Единият е като бойно изкуство, той преди всичко си е бойно изкуство. Другия начин е с по-плавни, по-меки движения, които така движат крайниците и тялото, че то взема естествена позиция в пространството и позволява на енергията ци, в китайската традиционна медицина съществува такова понятие енергия ци, да тече в правилно направление. Енергията ци е навсякъде около нас. Може да се отъждестви с индийската прана и всяко едно живо същество, включително и камък, да вземем, например, камък, да притежава ци. Ци по принцип означава дихание. И всеки един предмет от 10 000 неща, както се казва в китайската философия, Уан Ву, 10 000 неща, има свое дихание. По принцип, ци се култивира с определени упражнения, независимо дали е тай цзи цюан, дали е багуа, дали е цигун, но то влияе върху правилното протичане на ци по нервните канали. Тай цзи цюан е създаден от даоския монах Джан Сан Фън. За него има редица легенди. Може много да се говори, но аз ще спомена само едно от най-интересните неща за него. Например, според история на династия Мин се казва, че той е живял 200 години. Над 200 години. Той е роден в часа на Зайка на 9-я ден на 4-я лунен месец през годината Дин Уей, 1247 година. Известен е под името Джан Цзюн Пао или Джан Тун. Джан е разбиращия, Джан познаващия означава последното име. По-късно, след много години, тогава става Джан Сан Фън, вече в манастира, когато е бил. Живял е в югоизточен Китай, в провинция Цзянси, в планината Лунху. В края на династия Юан 1368 година и в началото на династия Мин
той доста се обезпокоил с това, че започва да се прочува като безсмъртен. И затова се прави на луд, скрива се в планината и не се появява до 1385 година. През този период, това е някъде към 1407 година, тогавашният император, който е бил Чънцза, изпраща хора да го търсят, за да му предложи държавна работа, но той пак се скрива, защото го е страх от това нещо, че той е станал безсмъртен, да не се използва за някакви държавни цели, нечисти цели. И вече, като вижда, че императора няма да постигне това нещо, той не може да постигне, да осъществи контакт с него, той заповядва да се построи манастира Удан, вилката на китайските бойни изкуства от вътрешното направление. Тоест тези китайски изкуства, които се занимават с диханието си и работят с вътрешна енергия. А официално вече е канонизиран като безсмъртен при живе през 1495 година от един друг император Ю Джун. Това са повече от 200 години, като се почне от раждането му края на династия Юан до династия Мин, управлението на император Дин Цу. А школата у нас от кога съществува? Специално моята школа съществува от 1977 година, но тази школа, която е позната, включително и на тебе, съществува от 90-та година в този вид, който имаше прекъсвания, започване на ново. Имаше един момент, когато бяха забранени тия неща. Бяхме в нелегалност. Всеки ли може да се занимава с Тай Цзи Цюан? Има ли някакви ограничения във възрастта, например? По принцип в Китай Тай Цзи Цюан се започва над 35 годишна възраст. Защото то е доста сложно като координация. Доста сложно е за разбиране и децата са по принцип по-инертни натури. Те предпочитат нещо, което е ефективно. В Тай Цзи Цюан ефектът почти е незабележим. Ти го хвърляш противника, той е от 3 на 5 до 6 метра, а не се вижда как е станало. Децата не могат да го приемат това нещо. Те не могат да приемат, че едно меко, плавно движение може да бъде съкрушително.